ИТН върна мандата, това означава, че отиваме на нови избори. Нови избори през октомври, най-вероятно 12 октомври. Честно казано, не е никаква изненада, никаква изненада за никой. Още когато станаха ясни резултатите от последните избори, на всички стана ясно, че отиваме на нови такива. Естествено, аз съм обяснявал в предни видеа, защо ние постоянно ходим на избори. Ходим постоянно на избори, защото има един голям проблем, наречен войната в Украина. Щатите и Русия използват това поле за плацдарм и докато не разрешат този проблем, ние ще си ходим на избори. Естествено, имаше надежди за този парламент в някои хора по отношение на партия Величие. Разбира се, тази партия считам, че разочарова страшно много хора, разочарова избирателите, да не говорим, че разочарова дори и тези, които са, така да кажем, странични наблюдатели. Влезе като най-малката партия, създаде най-много шум и мисля, че това беше относно партия Величие. Останалите, за тях ситуацията няма да е кой знае колко по-добра. Няма да е кой знае колко по-добра в сравнение с предните избори. Може би Възраждане ще върнат някакви гласове от Величие. Може би ще влезе партия Меч, тъй като трябва да има някакъв заместител на Величие. Т.е. новата надежда трябва да бъде все пак носена от някой. Знаете, че това си така едно редовно мероприятие. Постоянно има някой, който носи някаква надежда и сега най-вероятно мечите влязат с 4-5%. Ще бъде интересно да видим какво ще стане с ДПС, защото там имате така едно разделение. ДПС Доган, ДПС Певски. Честно казвам, считам, че Доган ще си овладее нещата. Иначе това да има две ДПС-та паралелни, за мен лично би било много странен вариант. По принцип на предните избори бях някакси по-оптимистично настроен, да кажем, но след последния, мисля, че този последния опит за съставяне на правителство беше най-жалкия и най-смешния, който сме имали от последните няколко, които се опитваха да съставят правителство. Мъртвороден парламент, постоянно някакви караници от Величие, караници там от страна на ДПС, комисии, някаква комисия разследва някаква частна фирма, при положение, че не са взели държавни пари, защо прокуратурата не разследва исторически парк, т.е. някакви такива абсурди. Постараха се да кара занимават хората с глупости до следващите избори. Останаха сега тук 2 месеца, 3. Много е вероятно да им са още нещо, защото знаете, че по принцип всяко чудо е за 3 дни и най-вероятно ще скълъпят още един цирк, за да добутат до следващите избори, защото това е целият този панер, един част от предизборната кампания на всяка партия. Всеки гледа да извлича дивиденти от това нещо и Ивелин Михайлов с неговата величие, разбира се, да обяснява колко е сурово нападан. Величие да обяснява как това са предатели, Възраждане да обяснява как това са предатели. Какво да ви кажа, просто цирк, те го правят, защото трябва все пак да има някакъв интерес, да се поддържа, за да може да се гласува на следващите избори. Аз казах, че тези избори, които идват, те няма да имат никакво значение. Изборите, които ще имат значение, са тези в Съединените щати. Не случайно ние виждаме вече, да кажем, няколко опита за съставяне на правителство, тотално неуспешни. Това е съвсем нормално, те са много идентични, както виждате, няма някаква разлика, затова пада избирателната активност. Докато в Съединените щати няма някакъв консенсус по важните въпроси, най-вече газа и войната в Украина, защото по отношение на Иван там консенсус има, няма какво да се лъжим, няма какво тук да си мислим, че ще се промени, видите ли, просто няма такива политически лица, които да направят такава промяна. Нали, малко е наивно постоянно да се хвърлят такива очаквания към определени личности, определени партии, при положение, че те нямат тази сила. Най-доброто, което може да направи една българска партия към момента, е някаква стъпка в положителна посока. Това е максимума. Нали, такива политики от рода на Орбан, просто е малко е абсурдно. Знаете, Орбан, защото много често го дават за пример и затова го споменавам, знаете Орбан какъв опит има зад гърба си, с какво доверие се ползва и какъв рейтинг има на международната сцена, на световната сцена. И сега изведнъж ще излезе някой като Орбан. Как да излезе, като той не се е изградил? Така че това са абсурдни неща. Такива генерални промени, каквито иска българина, тук ние говорим за революция. Тоест за такива мерки, каквито ги говореше Николай Марков. Щял да влезе и да още първия ден щял да разтресе парламента и държавата, едва ли не. За да има такива неща, това значи революция. Революция в момента, кой да е направи тази революция? Дори самата революция се плаща. Кой човек с пари ще излезе и ще направи революция? Или сега някой ще даде пример, примерно с българското Възраждане.
А сега ние имаме ли такива хора като, да кажем, българските възрожденци? Ими няма. Тогава предприемачите са ваяли пари от джоба си и са плащали за снаряжения, дрехи, провизии. Сега кой ще извади пари да влага в нещо подобно, да се бори срещу държавата? Напротив, той става част от системата. Това, което мога да дам като съвет, вървете и гласувайте за този, който смятате, че е най-добрият вариант. Но не дейте да имате някакви свръх очаквания. Значи, българският политически живот, ако въобще съществува, на него не му е дадена така рамка за действие да прави генерални промени. Ние сме прекалено зависими, прекалено обвързани с два съюза, които диктуват какво се случва. И плюс това сега има процеси глобални, които са много важни за главите на тези съюзи. Макар че Брюксел е, знаете, под шапката на Съединените щати, на практика ние говорим за една и съща империя, която е пуснала пипалата си навсякъде чрез ЕС, чрез НАТО. И сега, понеже е възможно в коментарите величие и възраждане евентуално да влязат с някакви коментари, хора, нормално е българина да се съмнява. Аз разбирам, нали, че това са вашите партии, ги подкрепяте, няма лошо. За последните 35 години, извинявайте, един не оправдал очакване. Така че, то си е наше право да се съмняваме и да задаваме въпроси на политиците, като не свършат нещо, което са обещали, съответно да излезем и да го кажем. Плюс това е малко странно, сумати хора се кълнат във величие. При положение, че при 6 месеца нямаше на политическата карта. Нали? Това не е сериозно. Това не е сериозно. Така че вървете, гласувайте за който сметнете за необходимо. По-добре да гласувате за някой, отколкото за никой. Но просто бъдете резервирани. Бъдете резервирани. Има тук 2 месеца, 3 предизборна кампания. Ако трябва да бъдем честни, предизборната кампания си почна още с резултата от последните избори. Така че ще има предизборна кампания, ще има пак шоу, дебати, ще позанимават хората пак 2-3 месеца с глупостите си и след това отиваме да гласуваме. Това от мен е октомври месец, сме на избори. Това, което правя ви харесва, абонирайте се за канала, ставете едно харесване и до скоро!